кара килограма. 1 тон съм. Обаче, той е. Това птето, слабила кола с карбоновото купе. А да е маклана, тя тежи 600 кг, много лека. Трябва да махна звука от това видео. И дори колата може да За да го пусна. Много глупости изпрекарваме. Това ще ме е колата. Добре, добре. Защо ще го изтриеш се? Че само глупости говориш. Не, ще фана. Ами да. Добре, тихо сега малко да мога да пусна нещо. Да пусна това, дет прикажеш. За това ли? Как беше тази вълката и беше да бъде там? Как Мондео. Отпреде ли? Как беше да бичето? Това е Пежо, не е Форд. Емо. Еми. Ема, да. Да, той е Еми първи. Той е Еми първи. Еми първи. Първа била. Първи. Чуваш каквото ти изнася. И говори на някакъв език, който някои думи аз разбирам. Примерно татулет, аз не разбирам какво е. Това къде? Татулет сигурно е самолет. А татулет много хубаво го разбираш. Там. Ами, тототоптер е... Тототоптер е... така да речем...